хора, аз съм Йордан Геймс БГ. Аз съм Кьора. Секси гърл. Да, ще викам секси гърл, защото е по-забавно. Нека да си оправим чънковете. То всичко ми е готово на мен. И това е една поредица на Ванила, Майнкрафт. Наш SMP сервер. Да, аз го направих, някой ми прати SMS. И да събираме дърво, да се развиваме. Защо взимаш от това? Това е специален клип, Спешъл за 90 съба. Да, дигнах 90 съба, ей! Бях казал в един клип, че ще направя специалният клип за 100 съба, но реших да го направя за 90 съба. А може да питате, бати Йордан, че правиш giveaway. No! Why? Why you do this? Да, и крафтинг тейбъл. Чак. Аз съм готов да миньорствам. Цак. Време ме изчакай. Изчакай, нали трябва заедно да миньорстваме. Събери такова. Камък за печка. Знам. Аз първото нещо, което си направих е кирка. Що ми събра повече дърво? Имам 15 дърво в мене. Не е работен. Окей, аз ще събера още малко. Тук е да знаете, че ще има брутални постройки. Брутални. Браталити. Бруталити. Чакай да си включим в тройката. Има PvP в сервера и да знаете хора, няма да може и вие да играете. Сори, но няма да има кандидатури. Направихме сервера, я да имам така по-добре да направихме сервера за до 2 човека и съжалявам. I'm so sorry, my friend. Сега ма блъска, ей! Си събрал малко камъни. Имам 29. 9, 4, дали го казах, не знам вече. То аз почнах ли си изобщо този клип? Да, почвам съм, окей. Трябва да ми още малко. О. Правим една печица. Да, силно някой от твой канал ме помни. Аз играх преди с маняка БГ. Кой е път този? Не знам, преди от стрим се запознахме с него и от тогава играеме на Майнкрафт, ама вече спахме. Намерих кол. Добре, аз им 49 камък. Какви завъртулки съм правил? Аз се качвам. Аз викам... Нали трябва да копаме? Къде се качваш? Кирката ми е аут. Ела си направи. Ма ще пия крафтинга. Да. Сега ще ви докажа, че има PvP. Ама не. Не, няма да ме удряш. Да направя печка. Где има блъска? Аз имам колът. То ние няма какво да печеме, да, ама... Кай? Храната. И ние нямаме храна. Добре, ако искаш, аз ще хода да копам, ти иди за храна, става? Добре, да си направя един меч. По-скоро брадва си направя. Брадва, не дай меч. Чакай, обърках се малко. Ще остави на теб малко дърво, ето ти. Ама не ми трябва. Вземи го за всеки случай. Колко кол събрах. Найс. Камък да ти дам. Не, защо ми е камък? Да, моята камена брадва бие толкова много. Аз ти... 6-то. Тръгвам за храна. Да запомня и координатите. О, човек, става нощ. Направи легла. Няма овце. Никакви овце.
Не, аз не виждам. Goodbye! Запушвам дупката. Goodbye, motherfucker. Ша, тихо бе! Дей! Чакай, ще засея ябълки. Това да засеем ябълки. Мога да стигна до 90 сабскрайбера. Много ви благодаря, хора. Много. Засадил съм ябълки. Опа, изчакайте малко, ще мютна и пак идвам. Сега идвам. Окей. Съжалявам за чакането, но просто трябваше да я... Нали ще мютна микрофона? Мютвай, ама защо ще го мютвам? Не да мютвам, ти като снимаш, оправи ли си микрофона, мютна ли го? Чакайте видео. Да, мютнал съм го. Защото един път на един струм забравих да го unmute и беше фейл. Трябва ми 11-то ниво. 29-то са... Аз копам на 10-то. Не, 11-то копай. На 10-то ми звучи по-добре. Някакво. Какво ти звучи? По-добре ти звучи. Не искам да я атако да бийте тука. На повърхността да има диаманти. О, това ще е яко. Мина. Кирката вече почти ми е рип. Някаква малка миничка намерих. Пето. Да си 4-то ниво. Ладно. 23-то. 22-ро. Аз мина свърши тук. 21-во. 20-то. Чакайте, аз ги забравих вече. Не, защо така го направих? Аз съм на 30-то ниво, има айрон. Уникално нещо. Ей, кирката ми се щупи. Крипър! Амен. Амен. Айрон. Защо няма? Напълних се с глупости. Всичко се на айрон. Аз имам 22 айрон. Ендермен! 17-то, 16-то, 15-то ниво. Айрон! Първият айрон, който намерих аз в този сървър. Не си ти първа. Аз имам 22. Намерих, найс. Ама аз си намерих айрон. Намерил за себе си. О, не, тук всичко ще делим. 13-то ниво. Окей, всичко. 12-то. Диамант! Точно на 11-то ниво! Отидах и видях диамант. Окей, ба. What the fuck? Това е супер готиното. Първите два диаманта. Два ли са? Колко са? Трябва ми айрон. Има лава много. Аз имам айрон. Добре, ама опекан ли е? Не. Не опъкан. О, диаманти. Найс. Аз съм на кое ниво? На 12. Още диаманти. Найс. Вау. О, пак се ендърмен. Go. Аз пък айрон. Yes. Първите диаманти в сървъра. Кажи кой ги намери да ви можете да... Аз. Не е вярно. Ти колко имаш? 20.
Диаманта. А кой би първия крипър? Не съм аз. Сега ще умра от скелетън. О, даде ми лък! Имам 5 диаманта. Папа, дете ми мафия, помогаш! Лава! Фак, ще да падна със все диаманти. Ти на какви координати? Щом има лава, има още диаманти. При мен знаеш колко лава има? Ела просто. Къде да гледа, като си изгубих тази мина? Чакай. Координатите са ми минус 180. Аз съм минус 172. Значи си някъде до мене. А на кое ниво си обаче? На 22. О, аз съм на 7, чакай, идвам нагоре. Чакай, аз сега съм на 18. Идвай надолу просто. Сега. И не дай да шифташ. Файт. Файт. Бой. И аз сега си ги кача, аз съм на 185 и 4 и 3 и 2. Аз съм на 176 и на 11 ниво. Ти много напред отиде. Не дей копай стълби, само надолу. Копай сега само надолу. Айде да че си намеря. На кое ниво? 11. Аз съм на 11. Кажи координатите. 170, минус 178 и Z 347. 4, 5, 6 и 8. И последните на мен са ми 251. На мен 347. Някъде тук се закъни да виждам, бе. Айде, бе. Чакай, стой. Я кажи си ги пак. 100. 178. Ама минус ли ти е? Да, минус. 178, така. 11 ниво. Ало. Чувам те. 11 ниво и после 347. 300 тия, на къде се увеличават, бе? Чакай, я да ги кажи ти. Ето, намерих, но там трябва да тръгне, стой. Аз съм мръднал. Хо-хо. А после как ще се върнем, не знам. Ти нещо каза, нали? 178, 347 после. Кажи твоите и аз да имам последно. Аз идвам точно към тебе, не дай да идвам. Оф, Ендърмен. Пръст, бе. Пак Ендърмен. Аз съм на 265. Така става, когато може да се намерим в мината. Епизодите ще са към 30-40 минутни. Аз съм на 4. На 4 кръв съм. Ще умра. Тъп Ендърмен. Не искам. Или Ендърмен. Ударил в. И той ми скочи. Толкова грежи. Зомби! Скелет! Кое ниво си? На 12 съм сега, защото се скрих. И аз съм на 12. Стой, идвам точно към тебе. Точно право към тебе. Копай към 290. 290. Ти какво каза? Минус 170. Минус 177 съм сега. Може да има диамант. Стой на това ниво. Копай само последното, къде се увеличава. И аз съм на 177. Само последното, което се увеличава, окей. Да. Което се намалява по-скоро. То трябва да се намалява. Мен да ми се увеличава, на тебе да се намалява. Само... Виждам ти ника. Ама, стой, не дай да копаш, ти копаш наобратно. Да видим тук. Къде си? Аз не те виждам. Ма стига шифтвай, стига копай!
Що не стоя на това място, къде беше? Лапис. Чакай да обера лаписа и идвам. Защо? Къде отиде пак, бе? Ето, намерих една лава и вода. Има ли обсидиан? Да. Аз те виждам Ника, виждам ти Ника. Добре, идвай. Има и голод, нищо не си обирал. Ама преследват ме. Имаше някаква храна, че съм на малко. Да, ама не е обично. Кои те преследват? Кой те преследва? Скелетът! Май се майна. Дай храна бързо. Той аз нямам, чакай да изям едната пър. Не. Трябва ми печка. Имам печка. Добре, служи я. Ела. Колко храна имаш? И аз сетни тако. Как се сетваше това за инвентара да си губиш нещата? Ето няма такова. Има. Не знам. Сет, инвентори. Не знам защо първи това бялото. Що не ни трябва? Да, аз правя има яки блокове. Дай храна, служи да се печава. Къде как нямам? Я вижда този блок. Се прави от тия белите. Ето е много тъп. Има и... Искаш вярвай, ето виж диаманти имам. Аз взимам едната пържола, ти другата. Я виж. Това по-яко ли от другото? Много. Взимай си пържолката. Еми, Тя ще махюне тъкмо. чакай да си взема още една кирка да си направя. От тия червените ставаше нещо. Ето скъвам. Не. О, имаш лук. Thank you. От редстоун се прави редстоун блок. Ето, това се прави от редстоун. Чакай, си взема печката. Оп. Добре, чакай! скопаме, тук имаше голд. Ена тук има голд, където бях аз. Ти откъде знаеш? Що бях там? Не тука! Тук има лава, тук може да има диаманти. Как се накопаш с две? Еми, там има много лава, Служи си в другата ръка. Еладе. Имаш ли айрон някакъв? Изпечен две имам. Диаманти! Горе има крипър и злато. Дай да ги изкопам. Да, изкопай си ги тя. 2, 3, Взимай аз. 4, 5! Бягай! О, fucking shit. 6 диаманта! Окей. Скелетън! Да, Ето го горе! Как? Това ето тук при лавата има още диаманти. Гони ме! Никой не те гони. Окей, горе имаше голд. Защо го загради? Дай да идем да го вземем. Ти отивай да го убиваш, аз ще взимам голд. Я бях, аз няма. На мен ми свали уния крипър много. Имаш ли стрели? Не, айде двамата му скочи. Това ли пускаш стрели? Кое пускаш стрели? Никой не пуска стрели. В едно UFC пускаш стрели. Дай, да му скачаме двамата. Не, как иска да ме стреля? Бой! Бива! Окей, бихме го. Още един! Къде е, бе? Горе! Ето го! Само скелет. Добре, поне стрелата не мога да взема.
Фак, помощ, ще умра! О, убила! Добро, ей ти стрела още. Зомби! Не ми трябва. Бей! Ти го уби. 200, помощ! Помогни! Не, ще го убия, не го ставаш. Аз взимам голда. Още едно има! Трябва да излизаме по-бързо, защото... Умирам! Едно сърце. Ако няма ротен флеш, съм мъртъв. Има ротен флеш. Дай бързо. Бързо, ела. Бързо. Ела да се закопаме. Чакай да дойде някоя бега зомби, човек. Дай ротен флеш, бързо. И аз искам. На едно сърце съм. Колко искаш? Не знам до колко храни. Чакай аз искам. Още едно ми трябва. И на мен ми трябва, какво да го правя? На колко съм? На едно сърце съм. Аз съм на 2, айде, нянци. И аз сега ще умра. Не ме реджен. Реджен ми само половинка. Давай да ходим нагоре, защото тук е ужас. Ти ще копаш. Какво правиш? Чакай, аз трябва да копам от едната страна, ти от другата. Да, копай там. Няма правил, само защото... Аз съм Чакай, де. аз знаеш какво мога да си направя? Хоп. Хоп. Много яко на 1.9. Трябва да се нахрана иначе. Това е малко рисковано. Ако има грабо, скачам при тебе, да знаеш. То и аз трябва да скачам май при тебе. Изчакай ма де! Гледай отгоре, ако имам гравел, ми казвай. Аз копам и за тебе. Горе сме. Ще много тъпо, ако умрем с моите и твоите диаманти, човек. Още не сме горе. Добре, аз видях небето, бе. Ние сме на 47 ниво. О, окей. Поне да знам. Внимай! Фак! Не, вода! Дай нагоре, че ще се ударим. О, добре, дишам. Това беше много рисковано. Къде сме? Това ще е много забавно в този сървър. Бързо търси животни! Горе съм. Там има такова. Отивам да го взема. Изчакай да ни се изгубим. Има прасета към мен. Ела. Има овца. Убих овцата. Ела после. Окей. Ти любиш овца. Аз те изгубих. Аз съм при гората. Ти къде си? Аз съм наобратно, аз тръгнах от овцата наобратно. Координати си къде? Ти люби овца? Не. Минус 179, 348 последно. Минус 179, окей, идвам. Аз ще умра. Става нощ. Това не е добре. Къде отиде? Не знам къде съм. Тук има нещо като хълмче. Ама чакай малко. Я кажи си координати. Минус 167. Чакай. Минус 167. Там. И последното. Последното 243. 162. Хикс и... Да. Минус 169.
Ама стой на едно място, не дей. Не мърдам. 69. И другото 300. Не е 300, 200 ми е. 200 и колко? 43. Чакай, идвам. Ти много си се отдалечил. Ох, аз тук се топля на печицата. А, тук има печка. Окей, видяхте ето. Бъде тук. Пичи. Прасе, какво означаваше? Прасета. Пигс. Бъде тук направих някакво временно бъжище. Чакай, аз трябва да си взема храна. Е, тук имаме една така кравишка. Аз пък кравишка. Отиде. От овца имам. Ела вътре. Да си тече малко. Тук на тъпличко. Така. Ети и на тебе една. Жолките. Благодаря. Дай една на мен, защото ще умра. Дай другата на мен. Окей, взимай я. О, фак, пълен съм с буклюци. Що е си сложил кол? Тя е сгасна. Нека малко да си оправя инвентара. Искаш ли кол да ти сложа? Хреджена. Вземи половината. Ти взе ли една пържола? Да, взех. Добре, тия знаци са за мен. Още една на тебе и една на мене. Ти колко имаш вече? 0! Окей. Аз съм на фусърчица. Махни си кола, бе. И аз съм на фул. Какво да правим сега? Ами да търсим още храна, аз викам. Чакай само да видя колко дълъг стана. Клипът стана 27 минути, ай ще го продължим още. Тръгваме ли? Си печката и кола. Чакай, трябва да си направя още една брадва. На мен ми трябва кирка. Чакай, не дей. Още не е ден, а и без това трябва да си направим и такова. Аз трябва да опеча айрона и голда. И аз слагам айрон. И трябва да си направя инвентара като хората. Тоест, ето така. Хвърляме си буклуците, отиват точно долу в купчицата. Интересно. 6 диаманта, човек. Аз имам 5. Или 20 диаманта, богати сме. А къщата, която ще направим, ще е огромна, нали? Ладно ли сте да ви подвижете? Панали ли бакеля? Аз ви казвам, искам да приключваме с клипо. Чакайте. Ко? Бъгна. Окей. Това бях аз, хора! Хора, абонирайте се, щупете този тъп лайк бутон и на Йордан бутона щупете и до скоро! Чао! Бай!